Малко по малко сякаш се нареждат за Николай Киров, а къде се объркват обаче за Антони Здравков? Няма да гадаем директно, ще дадем думата на предводителя на Царско село. Господин Здравков, причините за поражението тази вечер? За пореден път са очевидни. Пропускаме с лекота пред противниковата врата. Смея твърда, че играем много добре в защита, сега терена и в атака до последната фаза, която е пред вратата. Последните 10-15 метра пред вратата на противника, някой път и по-близко. Създавахме достатъчно голови положения. Също отбора на ЦСКА 1948. За жалост, за пореден път не ги реализираме. Нямам вече идея какво трябва да тренираме. Може би не трябва да тренираме тренировки в атака, за да почнем да вкарваме. Не знам. Но просто идва вече в повече тези пропуски. Допуснахме една така контратака, една нелепа грешка. Получихме гол за пореден път от нищото. В следващия момент пропускаме с лекота. Може би няма да е далеч от истината едно такова определение, че като цяло до тук историята на сезона за Царско село са всички тези пропуски, които визирате вие. Само три отбелязани гола от началото на сезона. Предполагам, че не ви е много лесно от тази гледна точка, но това ли всъщност е основният компонент, който до тук през сезона куца в вашия отбор? Ако се върнем назад всичките 9 мача, които изиграхме до момента, аз смятам, че сме един от челниците в първенството по пропуски и по създадени положения. Пак казвам, това е голям проблем. На повремето реагирахте с тройна смяна. Една от тях беше принудителна. И трите бяха принудителни. Окей. Добре, тогава доволен ли сте от начина, по който тима изглеждаше след почивката на база трите промени, които извършихте? Да, определено момчета, които влезнаха, се стараха максимално, дадоха така доста добър облик на отбора. И Лукас се включи добре по лявото крило и Стеванович след контузия се включи добре в дясно. Мартин Кавдански е опитен футболист. Смятам, че си свърши работата също. Дори когато останахме с човек повече, преимущество стана още по-голямо. Създадохме пак положения. Но просто аз мисля, че може би проблема не е толкова, че не вкарваме, а че не се пласираме прямо пред вратата. Губим ориентация. Господин Здравков, достатъчно опитен специалист е. Четвърти пореден двубой, в който губите. Усещате ли напрежение най-вече сред футболистите? Ако искате, дори прибавяме всички тези пропуски, които вероятно влияят. Това най-много влияе. Пропуските и липсата на гол и на победа. Определено това им влияе, колкото и да са така пердета, да го кажем, това им влияе. Влияем при всички положения, но пак казвам, затова сме си виновни само ние, никой друг. Желая ви повече успех за бъдеще. Благодаря. Всичко най-добро. Трудна ситуация за Антони Здравков, още повече и на фона на програмата, която се очертава пред неговия отбор. Царско село трябва да спре свободното падане, но програмата е изключително трудна. Говорихме си с теб за това. Ти ми насочи вниманието на там. Домакинство в следващия кръг на ЦСКА, гостуване после на Лудогорец,